го разговарям за малко, макар той да е много разстроен със собственика на предприятието, Валери Миков, който каза, че според него в момента надрива вътре са били неговият син, който е изпълнителен директор на завода. Началникът на смяна и технологът на оръжната фабрика. Това е информация за тези хора, които са в известна скоро нас.